8019 деца, лишени от родителска грижа, днес живеят в институция. 96% от тях имат поне по един пълноправен родител. Антонио Албенов Найденов, на 1 година и 7 месеца. Изоставен на 4-месечна възраст. Антонио се роди преди... Не мога да ви кажа. Датата помниш ли? Не. Петър Георгиев, баща на Антонио и още 2 деца, които се отглеждат от майката. Петър пребивава в София без жилище и постоянна работа. Значи аз живеех в Люлин, работех в ОД Бъргъра, запознах се с бащата на Антонио. Албена Найденова, майка на Антонио и още 1 дете, което се отглежда от бащата. В момента Албена има постоянна квартира в София и се опитва да се установи на работа. В един момент аз забременях. Нямах пари да направя тогава аборт, защото вече бех бременна и не работех, бех спряла. И той ми каза, аз пари за убийство не давам. И аз му казах, ти ли ще го гледа след като се роди? И той ми каза, да. Викам, добре. Продължихме да живеем заедно, обаче в един момент се разделихме. Антонио попадна в дом, след като отдела направихме преценка, че не е възможно неговата майка Албена да полага грижи за него в семейна среда. Предвид на това, че тя няма постоянни доходи, няма жилище и е крайно затруднена да полага грижите необходими за едно дете в семейна среда. Бебето се разболя, нямах пари, нямах нищо, нямах избор. Мислех какво да правя и то просто щеше да загина, ако беше останало при мен. То така мизерия вътре, няма печка, няма нищо, вътре много студено. Тя като не ми го даде, каза, че сама ще си го гледа и така. Виждал ли си го детето? Не. От кога не си го виждал? От... Как се е родило? Ходех постоянно да го виждам, обаче в един момент имах чувство, че психически няма да издържа и спрях да ходя няколко месеца, защото имах нужда просто малко да си отпочина. От какво? Ами бех се изморила, само да се бориш, да го гледаш и да не можеш да му помогнеш. С майката Албена провеждаме редовни срещи с тази цел да бъде детето реинтегрирано в нейното семейство. Тя изживява дълбока драма за това, че не е възможно да се случи това, тъй като все още не е стабилна от страна на доходи и няма постоянно жилище. След това отидах на закрила на детето. Те ми казаха дали съм решила да го дам за осиновяване. Дадаха ми една бланка. Казах им, не съм сигурна, в момента съм много объркана. Не знам как да постъпа. Нямах къде да живея, не работех. Добре, ти съгласен ли си, Антонио, да бъде осиновен? Не. Защо? Не си го припознал? Не си заявил бащинство? Съгласен съм да си го взема като при положение, нали, защото аз съм такъв човек, че в момента никъде не живея. Живея си в колата. Където живея аз, и то ще живее с мен. В колата? Където трябва... Не, няма да е в колата. Все пак. Ще го заведа при другото ми дете. Но съвсем още малко време ми трябва. За да решиш? Не, аз съм решила, няма да го дам. В никакъв случай. Ще си го взема, но просто в момента ще ми искат договор, къде работя, за колко пари и така. Все още не е подписала тази декларация за съгласие за осиновяване, но
ние ще подкрепим, за да може тя да вземе това становище, което е най-добро за детето и за нея, в крайна сметка. Не мога си представя да си го дам, наистина. Просто не мога. 3020 са децата до 3 годишна възраст настанени в институция. 98,6% от тях са настанени временно, докато родителите им решат да ги вземат. Закона за закрила на детето имаме чувството, че защитава правата на майките, а не на децата. Майка, която над 6 месеца не се появява да види детето си, в един момент се появява. А пък има такова условие, че ако майката не се появи до 6 месеца или над 6 месеца, може да се впише детето в регистър за осиновяване. Щом майката се появи, не може да бъде придвижено детето да бъде включено в регистъра за осиновяване. Тя, въпреки това, че казва искам да си го взема, не го взема и детето продължава да стои тук. Като че ли е по-лесно и за тях да бъдат децата институция, да бъдат в институция, а пък те от време на време да ги виждат само и да им се радват и не могат да вземат това окончателно становище, дали децата да дадат съгласие децата да бъдат осиновени или да ги гледат в семейна среда. Дете, което беше подготвено беше тръгнала процедура за осиновяване и майката се появи. И се стопира процедурата за осиновяване. Тя си взе детето и след месец или два отново го върна в така окаяно състояние, с изгаряния по кожата, малтретирано. И след това пак се отказа от него. То продължава да израства в институция и с течение на времето започва да получава една деформация, която е много страшна. Не само в поведението се очертават такива белези, в мисленето на детето. То расте много ощетено. Дори откакто влезе в сила новия закон през 2003, закона за закрила на детето, пак си е така. Пак става така. Много малко деца по принцип вече идват за осиновяване. Децата, които имаме, са за отглеждане, които са с заповед за временно настаняване, която се проточва с години. Десислава Василева на 11 години. Изоставена преди 6 години. Иван Василев на 10. Изоставяне преди 7 години. Ти познаваш ли майка ти? Само физиономията й помня. Какво си спомняш? Баща ми една вечер се връща пиян и вместо да се го изкара на майка ми, се го изкара на мен. Би мен вместо майка ми. След това сутринта като отразня, едни баби се опитаха да го спрат, обаче не можаха. Сутринта като отразня, аз му казах, че аз не съм виновна и беше бесен. И отиде при майка ми. Смиляя от бой. Заявяват един и другия родител, че нямат възможност, нямат средства да се грижат за децата си и не могат да поемат ангажимент спрямо тях. Тогава решихме да отнемем родителските им права, за да дадем шанс на децата, докато все още са малки, да могат да бъдат осиновени. А Иван и Деси, кога ги остави в дома? Аз не съм ги оставила, се първо ми ги остави. Йорданка Василева. Майка на Десислава, Иван и още 6 деца. Живее на семейни начала с мъж, от когото има 4 деца. И що не отида да си ги вземеш? Аз отидох, обаче не ми ги дадоха. Как не са си ги дали? И по телефона съм приказала с директора, даже му има номера. От колко време Ваню не сте я чували? Много години, много.
Ваню, ти помниш ли кога за последен път си я чул майка ти? Не. Как да не съм отишла? 2 пъти съм ходила в Ямбол. Се чудох той като се заучи за 1-ви клас, сега е 5. Отчудох, ги видях. Преди 4 години? Да. Си отишла да ги видиш? Да. И от тогава до сега? От тогава до сега не съм ходила. Що? Нямам възможност. Още 5 имам. А що тези гледаш, пък онези не ги гледаш? Аз казах на моя мъж да ги вземе и да ми ги доведе. Проблемът е, че няма кой ти ги доведе ли? Ами да. А баща ви? Обаждал ли се? На мен никога не ми се обаждал никога. А на Ваню? Не знам. Кажи, Ваню, баща ти обаждал ли се? Не. Не. В тази къща в село Кепилово, община Котел, живее Васил Василев, бащата на Десислава и Иван. Никой не го е виждал от месеци. И в същия този момент на Десислава предстои много тежка операция на мозъка в София, в клиника. И колегите почват да издирват координати на майката, обаче не могат да я намерят. И в един момент се оказва така, че едва ли не тази операция ще стане невъзможна, без нейното съгласие. В последствие се свързват с нея, тя отказва да дойде, отказва да даде това, само подписва и това е. Каза, дей се как си, мамо, казаха, че съм добре. И тя вика, ще дойда. Викам, чакам те. И затвори. И майка ми така и не дойде. Идваха от Ямбол пак, когато щяха да я правят на 10 операция. И ми предложиха, нали, да отида там. При нея в болницата. Да, и са ти предложили ти платят, за да отидеш там. Да. Обаче нямаше кой да ми я гледа. И другите двете на градина не ходяха. Има майка, тук обаче не иска да ми гледа децата. Госпожата и доктора ми казаха, че съм била на косъм да умра. Сега вече си имаме ново семейство. При тях сме по-щастливи. Има всичко, има кой да ни прегръща, има кой да ни се скара. Имат кандидат-усиновители, които ги взмаха през една от ваканциите при тях и в последствие обаче ги върнаха. Много грубо звучи, ама се отказаха от тях. В закрила на детето се обадиха, че нямат пари и не могат да навземат сега. Когато се изкарат повече пари, тогава ще дадат да навземат. Аз лично на децата им обясних, че те нямат възможност да ги вземат и да се грижат за тях. Но това са просто детските мечти. Да си имат свое собствено семейство, да имат всичко това, което всяко едно тяхно приятелче в училище, което си има татко и майка. Има. Няма данни за това колко от децата между 7 и 18 години са били успешно осиновени. През 2008 година вписаните в регистъра за осиновяване здрави деца са 1099. Няма данни за това колко от тях са над 7 годишна възраст. Родителската безотговорност е основната причина за това, което се случва с децата. Има родители, които оставят децата си на свои близки или роднини, заминават зад граница и никакъв интерес повече към децата си. Нито пращат пари за издръжката им, нито се обаждат по телефона, за да чуят как е детето. И идва, да речем, един ден идва, вижда го и след 3-4 години чак се сеща за него. Примерно отидат до магазина, купят му шоколад или нещо и се тръгват. Дори наскоро имахме една майка, значи детето беше със заповед пак настанено за един рожден ден. И идва с приятеля, с носи тортата, нарязва на 40 парчета, казва, съжалявам, майко, много бързо ми се тръгна. Тези хора имат 4-5 деца. 3 стоят в семейството, другите 2 са в дома.
Добре. И те задава въпроса, където си добре, аз какво направих, че ме оставиха тук, а другите ми брати и сестри ги гледат. И затова и чувството на огорчение, може да има на ярост, на вина, значи нищо. Това е виновно детето за това състояние. И то не може да си отговори. Безотговорност проявява човек, когато никой не му да търси тази отговорност, той не търпи санкции. Както е случай, примерно, с едното от момичетата, което от мъничко е оставено в един дом, после във втори, след това, според възрастта си, идва при нас. Когато децата споделят какво се спомнят или какво чувстват, какви са били тяхните преживявания, фрапиращо това да кажат: мама, примерно, ме остави и каза, че отида да ми купи бомбони. Кой потърси отговорност на тази майка? Или тя въобще е майка ли, която се оставя децата? Силвия Данаилова Стойнева, 17 годишна. Изоставена преди 15 години. Силвия е майка на едно дете. То е настанено в дом за деца до 3 годишна възраст. Най-важното нищо особено. Цял живот съм по домове, кога ми се случи. Бях на 1 годинка, майка ме остави. Там излагам, че отиват за бомбони да ми взима, аз взех да рева. А с баща ти виждаш ли се? Баща ми, да. Той по улиците живее. Данаил Стойнев, баща на Силвия. Няма адресна регистрация. Живее като клошар. Майка го накара да се продаде къщите. Продаде ги, изпиха парите и той сега по улиците. 18 години вече. Майка се подписа откъсна декларация, даде. Татко не беше се подписал и го извикаха него с майка. Той пиян дойде, там та жена искаш да му осинови. Татко взе да би там майка пред той, вика как те ищаш детето, за пари ли го даваш и такива работи. И не даде отказ? И татко няма отказ на декларация от мен. Както майката се беше отказала от дъщеря си с декларация по член 56 от Семейния кодекс, стана така, че след като установи, че Силвия е бременна, реши да й помогне. Издействахме общинско жилище, но в това общинско жилище тя така и не се нанесе, майката. Бях вече 9 месеца, чаках да раждам. И майка дойде, каза, да го продадем на един французоин. Аз още бях бременна. Бях родила и вика половината пари на те, половината на мене, ще си купим къща, ще си оправим живота. И аз се изгоних и досък, я. Впоследствие установихме, просто успях да накарам майката да си признае, че е имала такава корисна цел. И затова не допуснахме Силвия да отиде с бебето при майка й. Не съм го казала в такъв смисъл, просто и казах, ако може да го даде, да се осинови детето. Диана Стойнева, майка на Силвия и още 3 деца. Най-голямото израства в институция. Другото е настанено при бащата, а най-малкото, според майката, е дадено за осиновяване. Диана живее в село Ханово при мъж, с когото съжителства на семейни начала. Няма постоянна работа. И просто съжалявам, деца ми дава в дома поради тези причини, че не мога да издържам. Аз съм сама, бащата алкохолик и просто съм принудена. Тежи ми многото и нищо, но нищо не мога да правя за тази работа. Просто не мога. А като отидеш, посрещате? Не. Какво? Ко правиш тук, как дойде, такива работи. Почва да се разказва с мъже и историите там. Кой прави, нито ме пита как съм, що съм, дали имам проблем в дома, дали нямам, изобщо. А ти защо ходиш? Да я видя. Защо ти е нужно да я видиш? Имам нужда от майчина такова обич. Тази жена специално и 2 деца ние сме ги изгледали в дома. 3-то живее при поредния си баща, а доколкото знам, 4-то е предадено в чужбина.
То аз го оставях на дете. То беше много отдавна и го оставих за осиновяване. То нищо общо не е сменено. То е 92 година. То сигурно е замата детето. Аз повече деца не ми трябваха. А що я роди? Що я родих немърливост. Може би, защото не се обърнах внимание. Ако бях се обърнала внимание, може би нямаше да я родя. Какво мислиш? Как ще се справиш с живота? Ще се почна работа, ще се го гледам. Колко е голямо сега детенцето? Как се казва? Камелия. Сега на 14 май 2 години ще прави. Ходиш ли да я виждаш? Ходя вторник и четвъртък извиждането. Сега този случай също е доста труден за решаване, защото на тази майка предстои скоро време да излезе от едната институция. И оттам нататък, в зависимост от това как тя ще си... Разбира се, ние ще я помогнем по всякакъв начин за жилище, за работа. Това, което зависи от нас, ще бъде направено. Ние сега работим в тази посока. Определено връзката между двете е запазена. Те отношенията, безспорно, че така ще бъдат добри, но дали майката ще успее да задържи дъщеря си. Няма данни колко от момичетата и момчетата, израсли в институция, оставят децата си по домовете. Нашата практика, тя е вече 7 годишна, откакто стартира закона за закрила на детето, откакто функционират отделите за закрила на детето, е, че много малко всъщност са решенията на съда за отнемане на родителски права или пък за ограничаване на родителските права. Нормативната база по някакъв начин спъва излизането на децата от институциите от гледна точка на осиновяване, най-вече, ако говорим. Когато родител не е дал съгласие за осиновяване на детето, то може да бъде осиновено след изтичане 6 месеца след изтичане на датата на срока, когато е трябвало да бъде взето. Семейният кодекс предвижда такъв срок до промяна на обстоятелствата. Оттам се размива този срок. И не може да се отчете кога идва този 6-месечен срок, когато родителя не е потърсил детето, за да може да се задейства активно тази процедура за осиновяване без съгласието на родителя. И пак тук има нещо, което е, щом се тръгне, детето се вписва в регистъра за осиновяване и се започне процедура по осиновяване в съда, отново се търси майката, за да каже дава ли детето или не го дава. И тази съдебна процедура вероятно се затормозява заради тези членове, които споменавам. Решението на съда се бави много дълго време. Продължава 2 година процедурата по отнемане на родителски права за едно дете, което беше намерено от социалните служби в крайно неглижирано състояние. И последствията за него на този етап са необратими. Говоря свързани с неговото развитие. Трябва да се докаже как родителя не отглежда детето. Или се препраща, трябва едновременно с вписването в регистъра да се започне дело за лишаване на родителя от родителски права. И става или дело в делото, или трябва едното дело да приключи и да започне другото дело, да продължи другото дело. И в крайна сметка децата израстват в институциите, докато текат съдебните дела. Мен лично ми е много неприятно, много болно, много такива деца имаме. Не съм юрист, не държа доколко е компетентно мнението ми по въпроса, но това е моето чисто човешко мнение и искрено се надявам да се промени. Даниела Стоянова, 15 годишна. Изоставена е преди 10 години. На колко годинки те заведоха в дом? Това не разбрах. Точно тъй, че аз не мога да се го спомня. Не си спомниш? Не знаеш на колко годинки си била? Не. Но помня, че вече в този дом е 8-та ми година. Помниш ли там деня, когато я дадохте в дом? Помниш ли какво стана тогава? В Победа я дадахме. Йордан Стоянов, баща на Даниела и още 2 деца, които се отглеждат от майката. Йордан живее в село Маленово и работи като пастир. Дадахме я в Победа и тя беше на 3 годинки.
Тя беше на 3 годинки тогава. Баща я остави и баба му се съгласи, втората му жена. Тонка Пашова, майка на Даниела. Живее в село Маленово при мъж, с когото съжителства на семейни начала. Работи като пастир. Защо не си я взе? Нямах къде да я заведа, за да я взема при мене си. Предприета е процедура още в Здравец за лишаване от родителски права на родителите, тъй като те не се посещавали в дома. Лишени са от родителски права през 2002 година. След като получават уведомление, че е започнала такава процедура, двамата родители се стреснаха и започнаха да посещават детето в дома. Започвам първи клас, втори клас, добре се справям, нали? И след това една жена иска да му осинови. И доста време стоях при нея. Нито шамари съм яла от нея, нито пък ме е викала за нещо. Винаги е била доволна от мене. 2 месеца, нали, ме гледаше и след това баща ми се обажда по телефона, заплашва я. Не ме интересува, искам си детето. И Документите са и били подготвени за осиновяването. Ти не си дал да я осиноват. Да, защото исках да си я прибера. Ама от тогава насам вече толкова години не си я прибрал. Нали? Просто не успях. Средствата си е малко. Няма да я дам за осиновяване. Ама не я изимаш да я гледаш. Аз нямам нищо напротив да я взема да я гледам. Що не я вземеш? Как да я взема? Не знам, аз те питам. Казваш, нямаш нищо против, па не я взимаш. Добре бе, аз ходих последния път да я взимам за ваканцията, казаха, че ще я дадат на баба й. Баба й поема. Защо са ти отнети родителските права? Защото не са ме питали дали трябва да ги вземат родителските ми права. И как ти си оставила детето на държавата? Ама аз не съм я оставила. Защо ви не го разберете това? Като си разбрала, че той е оставил ти, що не си я взема? Защото аз съм нямала право тогава да ходя да я взимам. Вие трябва да го разберете това. Не да обвинявате майката. Бащата трябва да се обвинява. Не само да ходи да прави деца и да ги зарязва. Добре, а съжаляваш ли тогава, че татко ти се намеси и не те осинови тая жена? Много съжалявам. Смяташ ли, че животът ти щеше да е по-добър, ако тогава нещата се бяха случили? Според мен ще да е по-добър. Защо? Защото поне нямаше да чувам разправи, нямаше да чувам крясъци и удари на юмруци или пък шамари. И баща ми, нали, сега вече държим с него връзка. С майка ми се обажда по телефона. Не идва много в дома, защото тя сега в момента с друг мъж, живее с друг мъж. Баща ми живее с майка си, Тимек, моята баба. Разбрах, че така си проявил интерес да си върнеш родителските права, защото сега влиза този новия закон. Ако не я потърсиш 6 месеца, я дават пак за осиновяване. Това ли те мотивира да я потърсиш? Затова ли я потърсиш? Защото се оплаши, че могат да я осиноват пак? Не само за това. Не само за това. Аз от самото начало си искам детето да си го прибера. Какво си представяш, че ще бъде? Смятам, че ще бъдем щастливи заедно. Не както в дома. Аз много работи преживях с нея. Какво е станало? Детето чак прави аборт. Забременяла в дома, докато е била. Секс правиш ли? На колко години почна всъщност? 14, някъде там. Бях като започнах. На 13-14? Направо ми я дараха за 3-4 дена в къщи, да мога да я разобедя да направя аборт. Да я разобедиш или да я убедиш да направи? Да я убедя, точно да. И какво стана? Тя се убеди? Не убеди се и направи аборта, естествено. Някой през всичките тия години, в които Дани е била в дома, глобявал ли те за това, че си оставил детето? Търсил ли те да ти иска някаква сметка? Не. 4596 са децата настанени в домове за деца от 7 до 18 години. 92% от тях имат поне по един пълноправен родител.
Наблюденията, които имаме във връзка с проучването на кандидат-осиновителите, те са голяма част от които оценяваме. Те са годни да бъдат осиновители на деца до 3 до 4 годишна възраст. За другите деца, които са вече по-големите в по-голямата институция, там изключително се набляга за възстановяване на връзките или поне за запазване на връзките между дете и родител. Използват се възможностите на социалните услуги, които могат да бъдат предоставени на дневна, на седмична грижа. Защото каквито условия да създаваме и да подобряваме начина бита на децата в дома, няма по-добро от семейството. Така че ако имахме едно навременно съгласие, ако имаше за осиновяване, или пък ако тази жена търпи някакви санкции за това, че се оставя децата в дом, тя може би нямаше да ги остави за толкова дълго време, ако знае, че тя примерно ще плати голяма глоба или пък някаква друга санкция. Това е направо подсъдимо. Трябва да бъде, обаче нито има закон, нито ми се струва, че скоро нещо може да се направи по въпрос. И точно затова тези домове имат толкова много деца. И ще продължават, според мен, да имат, защото колкото и да се търсят такива приемни семейства, те просто няма как да ги вземат всичките деца в такива семейства да попаднат. Трябва да има санкции за родителите, които не се грижат за децата си. И че нашето законодателство трябва да се ориентира много повече към грижа за подрастващото поколение, защото това е бъдещето на нашата страна. Антоанета, на 8 месеца. Изоставена при раждането. Колко деца имаш? Нещо забравих. Много, ама не да са от един брат, но не ме разбираш. Ама колко? 6. Да са само 6. Веселин Костов. Баща на Антоанета и още 12 деца. Няма адресна регистрация и постоянни доходи. Всичко са 12. Виждаш ли с тях? Издръжка плащаш ли им? Какво ги правиш? Да, плащам издръжка. И ти чуваш ли се какво приказваш? Що? Решава държа глава. Не е дал подпис. Я нямам подпис на нищо. Не, той с мен дал подпис. Антоанета Тарова. Майка на Антоанета и още 4 деца. Най-голямото е настанено за отглеждане при бащата. Антоанета няма адресна регистрация и не работи. Това беше действително моят първи по-сериозен случай. Дойде не като сигнал, ми като проучване на една майка, която беше изоставила детето си в родилно отделение за осиновяване. Издирвах я няколко дни и най-накрая ми казаха, че живее в една барака в квартал Горубляне. Заведох я на нотариус да попълни декларация, че се отказва от детето и го дава за осиновяване. За нея беше просто да си свърши работата. Тя така и каза, нали, свършихме работа накрая. Подпис и край по-късно. Вече не ме търсят. Нямаше да гласува, ама не може да се гледа тук студено. Детето не знам дали в момента е осиновено, но другите и 3 деца продължават да живеят с нея. А колко време изкарахте тук? Как тук? Тук, в тая барака. 4 години, нали казах? И майката е преживяла една много тежка операция на главата, но не е освидетелствана, т.е. няма експертно решение да я освидетелстват и да получава инвалидна пенсия. Затова мъжът той може би 2-3 пъти в седмицата измива по някоя кола, за която му плаща 4 лева и съм убедена, че парите, които получава, не отиват за децата. А как мислиш да ги гледаш тия деца? Да идете лесно, как? Они да седи и очуваме, да няма да чуваме нататък. За тези деца действително има риск за увреждане на здравето и живота им. Но те се отглеждат от двамата родители, въпреки че
че има такива условия, майката ги обича и бащата не е безразличен. Идеята на моята работа по този случай е да работя в семейна среда, за да им подобря условията. Това включва консултиране на майката, най-малкото да си смени личната карта, да се регистрира на адрес, да им намериме жилище. Всичко това обаче зависи от тяхната активност. Не мога да я вода за ръка навсякъде. И тя е възрастен човек, трябва да е отговорна. На децата какво искаш? Аз съм длъжен да ги издръжам. Това е. По-нататък, какво всяка да прави, като мен. Оптимистка ли си за бъдещето на тия деца? Абсолютно. Просто защото виждам колко са отворени към света, колко са любознателни и колко са добри. И съдя по това, че най-голямата, която е първи клас в момента, тя се справя страхотно, понеже училището, в което учат, е много малко и заниманията от първи до четвърти клас е обща. Тя вече знае таблицата за умножение, защото е с по-големите деца. И така, и е много ученолюбива. Аз се казвам Теди, брат ми се казва Исус, малката се казва Добрика, тати се казва Весо и мама се казва Тони. Имаш ли си стая? Да. Какво има в твоята стая? Играчки, раницата ми и учебниците и бюрото, дето си пише домашните работи. Щастлива ли си? Да. На какво се радваш? Че съм добре и че искам да се уча. Каква искаш да станеш? Като пораснеш? Доктор. Защо? Защото да лекувам хората. А къде живееш? Пицария Лочони, зад нея. Госпожа, видяхте ли какво цвета донесох? Good morning, Mrs. Nicola. One got the sun. Two got the shoe. Тодорка е на 7 години, Исус на 5, а Добринка на 4. Включени са в регистъра за деца, нуждаещи се от специална закрила. През 2007 година към отдел за закрила на детето са подадени 37 193 сигнала за дете в риск. У нас липсват данни за това какъв е реалният брой на децата в риск. Усилията и на държавата, и на неправителствените организации биха могли да се насочат в посока превенция на изоставянето. Ако там се насочат усилията и средствата, да им се осигури работа, да им се осигурят нормални условия за живот, ще бъде по-малък процент на изоставените деца. Ние полагаме максимално усилие да се ориентираме, да опознаем психологията, освен възможностите на родителя и неговата психология. Доколко той има нагласите и мотивацията да се отглежда детето в семейството. И ако и най-малкото зрънце открием, ние се опитваме по всякакъв начин да го мотивираме повече и повече и повече, да го научим. Придружаваме го по различни институции, пишем им молби, упражняваме всички възможни членове в нашия закон, където ни дават възможности да им съдействаме. Ако не успеем, родителите се опитваме с техни роднини, с техни близки. Провокираме и обществеността за това, че те могат да отглеждат и деца без да са техни роднини. Но за съжаление, децата в институциите се приемат за свои от всички други, но не от техните родители. Трябва действително да се гледа интереса на детето, а не да им се дава свободата те да определят неговото бъдеще. Защото
Това е един случай на хартия, но все пак това е една човешка съдба. Това са Мария и нейната майка Евелина Соколова. Учила съм до 8-ми клас. След това се фанах с едно момче и забременях. Бях в втория месец и половина, отидох при него. И му казах, той ми каза, аз знам. И аз го питам, какво ще правим? Той ми вика, ще го гледаме. И хич, нито съм го виждала, нито нищо. От тогава. Мислеха аборт да правя, но беше много страх. И не искам, родих. Първо мислех да я дам в дом до 3 годинки, след това да си я взема. Но не знам, дойдоха от закрила на детето една жена и от една фондация за нашите деца. И те ме убедиха да си я взема, че ще ми помогнат, нали, да не се притеснявам, и аз си я взех. Не само аз гледам без баща, но майки си гледат децата без бащи. Поговорихме с жените. Те ми обясниха, че е по-добре да си я гледам, отколкото по домовете. Много ми помогнаха. Баща ми е пенсионер, заради детето почна работа. И той ми помага. Брат ми по морето работи и той ми помага. Всичките много се радват. Дните сега минават много бързо, докато преди се чудех какво да правя. След една година ще ядем на детска градина. Мога да си почна с работа, да си скарам един курс. Няма значение за какво. Но мога да си намеря работа, за да я гледам. Пък по-натам, може би, ще се запиша вечерно да уча. Всяка жена може да намери сили за това да си гледа детето. Дори и да нямат бащи там, няма значение. И сама може да се справя. И аз мислех, че няма да мога, ама да ми е живо и здраво детето ми е на година и 5 месеца. Много жени според мен си изоставят децата, защото нямат жилища, нямат подкрепата от близките и нямат възможност изобщо да ги гледат. Добре, благодаря ти много. Нещо важно ти самата да се сещаш, което трябва. Мога да кажа на всички майки да не си оставят децата, защото е много лошо. Кога нямаш, ако бях оставила, не знам, просто нямам думи. Тя ми проходи, много бавно проходи, преди 2 месеца някъде. И като гледам как ходи, от една страна ми е радостно, от друга страна се разплаках се, не знам, много ми беше хубаво. За 2007 година има 1503 случая на успешна превенция на изоставянето. 1332 деца са реинтегрирани в семействата си, а 1230 са настанени при близки и роднини. В приемни семейства се отглеждат 175 деца. В България днес има 8019 деца, лишени от родителска грижа, които продължават да живеят в институция. 96% от тях имат поне по един пълноправен родител. При нас един социален работник през една година се занимава с 300 случая, приблизително. Над 70 случая определено има всеки от колегите, с които работи. Детегледачките работят за 220 лева, сестрите работят в момента за 290. Мотивацията на мен не са парите. Както го казах, на мен мотивацията ми е това да виждат, че майките не се отказват от децата си, борят се да ги отгледат, независимо колкото е трудно. Няма лесно, така е. Стоиме, защото няма кой да ги гледа иначе децата. Ако не сме ние, няма кой. Идват и си отиват. Младите не искат да работят за такива пари. Не искат. А тия деца имат нужда от грижа.